Килска. България осъмна с трагична новина в деня на големия празник Съединение. 11-годишното момче от Шумен, обявено за издирване вчера, тази нощ беше намерено мъртво. Виктория Петрова е на мястото на престъплението. Вики, каква е известната до момента информация? Добър ден! Детето е убито. Трупът му е намерен тук в тази сграда, която виждате зад мен. Това е недостроената сграда на търговския дом в центъра на Шумен. Вчера полицаите са намерили трупа ето тук в тези помещения. Това са приземните помещения, които така изглеждат от години и достъпът за всичко и за всички е напълно достъпен. Може да се извърши какво ли не тук в тези помещения. По тялото на детето са открити прободни рани в областта на врата. Както ви съобщихме и вчера в BTV новините, сигналът за изчезналото 11-годишно дете Пресиян е подаден от неговата майка в неделя около полунощ на телефон 112. Жената се прибира късно вечерта от дома си и вижда, че детето не се е прибрало от обичайната си игра с децата пред блока. Звъни му на мобилния телефон, то не вдига, притеснява се и звъни на телефон 112, за да обяви, че е изчезнало детето, и следствие на което на следващия ден полицията между 17 и 18 часа намира трупа на детето отново тук. В момента текат процесуално-следствени действия. Чуйте още за инцидента от комисар Христов. За голямо съжаление е намерено тялото на Пресиян в изоставен търговски дом в централната част на града с множество прободни рани. Имаме заподозряно лице. В момента работим. Това е на този етап, което мога да ви кажа. По информация на полицията има заподозрян. Първоначалната информация за Христо Кобрата. Той е на 21 години. Последно са видели детето с него. Между другото и в новините, които вчера ви показахме, името на Христо беше споменато и от приятелчетата на Пресиян и от неговата майка. Вики, познавали ли са се Пресиян и заподозрение за убийството? Поне според свидетели, да, двамата са се познавали, но каква е била точно връзката помежду им? Дали са били приятели? От кога са се познавали? Колко близки са били? Тепърва предстои да се уточнява и всъщност 21-годишният заподозрян е и задържан. Виктория Петрова от Шумен. Продължението на тази трагична история в BTV новините в 19. Благодарим ти, Вики.